prvo da vam čestitam. Da vam čestitam na izuzetnoj igri. Kada su pričali o tome ko je ko u vašoj ligi, Jambol, Spartak Pleven, Akademik, nekako vas nisu u prvom trenutku pomenuli da ste vi kao. Međutim, na ovom turniru ja sam vidio da ste vi daleko najbolja ekipa koja je u poslednje vreme iz Bugarske dolazila ovde. A mi blagoslovim ovo za ocenkata. Аз се надявам, че тези момчета, които днеска играхте, които ги видяхте, част от тях са така едни големи надежди за българския баскетбол. И целта на този отбор е и тази основната цел е да се развиват младите състезатели, да им се дава шанс да играят в първа лига и да трупат опит. Друго нещо, което е много важно, искам да благодаря на ръководството на Кошаркашки клуб Пирот за поканата за този турнир. И за всички условия, които ни осигуриха, всичко беше перфектно, и хотел, и ресторант, и зала, и отборите, с които играхме, беше много полезно за нас, така че ние сме много доволни от целия ни престой тук. Надявам се до година да ни поканат пак, защото мисля, че няма да го откажем. Финала е било као за бодове, као првенствена, ми кажемо првенствени мечеви, као да сте играли за бодове у лига. Сте то осетили? Да, не искаме това от нашите състезатели, от нашите млади състезатели да подхождат сериозно на всеки матч и да се борят до край. Окей, вашия отбор е много, за мен лично, аз смятам, че вашия отбор е доста добър за втора лига. Аз мисля, че вашия отбор си е отбор за първа лига, но има много опитни състезатели и това е причината, поради която вие победихте днес. Просто опита днеска наделя над младостта. Видимо се идуче година, може и ранее. Дойдете поново. Срещно в първенство.